Господин Младенов, какво ви мотивира да спонсорирате тази вечер, тази гала, вечер на игралната индустрия? Първо, че тази гала стана традиция. Тя е едно обединение на индустрията, което е супер важно за целия бранш и ние искаме да бъдем част от това. Какво за вас означава мотото, което е тази вечер заедно в Европа? Мислих много по този въпрос. Взема назаем идеята от промо клипа, който беше пуснат. За мен най-важното е да промотираме легалния бизнес, регулирания бизнес, тъй като тук всички сме част от него. И да убедим регулатора, че точната регулация, не прекалената, а точната регулация е начина бизнеса да върви напред и всички да бъдат доволни. Къде виждате България в картата на игралната индустрия в Европа? България в момента е, мога да кажа, център на тази карта. Тук се развиват най-иновативните технологии, независимо дали говорим за land-based, независимо дали говорим за онлайн. Също така доста иновативни неща виждаме, идеи в регулацията. Така че да, България мога да кажа, че е в центъра на европейската игрална карта. Как беше изминалата 25-та година за вашата компания и какво очаквате за следващата 26-та? Много добър въпрос. Изключително динамична година на много планове, година на много нови проекти, година на координация. Предстои експанзия. Тази година пуснахме нашия онлайн сайт Admiralbet България. До година, разбира се, предстои разрастване както в наземните ни операции, така и в онлайна, разбира се, и в продажбите на игрални автомати, което е основната дейност на Novo Investment. Събитие като това, как подпомага имиджа и въобще контактите на общността, на индустрията в Европа? Изключително важно събитие за мен. Аз уважавам изключително много организаторите. В лицето на асоциацията ще ме извините, че не мога да кажа абревиатурата, но за мен е сложна, но това по никакъв начин не омаловажава това, което правят и господин Тотев, господин Груйчев, така като лица на тази асоциация, разбира се, господин Четрафилов, цялата организация, която вие правите. За мен е изключително важно индустрията да бъде на едно място, да бъде обединена, да говори помежду си. Това е начина да покажем, че ние сме една легална индустрия и имаме място в българската икономика. И какво може да пожелаете за предстоящата 2026-та, въобще на бранша, на вашите колеги? Първо и най-важно, в личен план много здраве, много любов и разбира се лайт мотива на тази гала вечер – обединение. Благодаря ви, желая ви успех!